Говорим за най-обикновени ефтини ножи, като с левчето, който скоро го бях токал. Сега реже, но не е изкочно малко, не е идеално. Първо време ще използвам камък Grit 1000. Това е универсален размер, който се почва. Може да почва с 220, но тогава ножът трябва да е много захабен и трябва да няма дори режещ шръб. Затова се ползва 220-300 малки койци. В случай ще използвам 1000, което е някакво базисно ниво. С тези камък, които ползвам, даже долу поставям, ще сложа сайт, където ги продавам същи камъни, които може да наточиш дори такъв ефтин нож, пък за по-скъп ножове да не говори. Там вече острота до бръскане, когато са минали през всички камъни, които са с повече от грит, примерно 6-8 хиляди и нагоре вече. В случая те са предварително са мокрят. Аз мога да мокрят преди малко влязат, като почне да се навъжнява. В случая, за да ми е по-лесно, да може от двете страни да е еднакво остър, някой броят. Аз използвам друг телефон, просто мерям времето. В моя случай от 20 до 30 секунди на страна. Отделям за започване на едната страна и започвам. След това 30 от другата, като бавно, няма смисъл да натискате, няма значение дали ще прави така или така, просто така отнема повече време, когато се точи ножа на части. Аз използвам с двата пръста, подпирам. Това, който ползвам, гледам да е нисък, около 15 градуса, тъй като малко или много ножа си имат подмиращ шръб и се диши долу горе къде е. А пък и съм установил, че така по-лесно ми се точат ножите. Стават по-остри. Някои използвате 45 градуса, като изсъхне малко водичко може да ми се капне, тъй като това са водни камъни. Нужна е вода, някакво ползвате масло, но аз вода, защото после много играчка смината на ножа. Тук сега може да, тъй като тази част тук някак да е хвана, тъй като можем леко извид, вдига малко, да може да се наточи и тук, да го правя около 10 на 15 секунди. Малко му трябва, тъй като съм го точил преди, но може още за 20 на секунди да го малко да го такова ще съпва. Като спорта тъй, като машина вода го изглавам. Стандартното на хартийка. И дори с 1000 иска още. Да речем, че това говоря за домакински цели. След да съм почнал, сега ще мина през всички камъни. Ляда и 3000. Пак трябва да много. Тук извършваме ляда и става бързо. Тук просто си мина за 30 на секунди пак от едната и от другата страна. Повече няма нужда, тъй като аз без на скоро го бях изтъквано. Е само за домакински цели, примерно 1000, което е много достатъчно.
хиле такова. Но целта не е просто да покажа. Още малко ще го минем през 1000. Перфектно. Сега ще минем на другия камък, който е Grid 5000. Просто ще ви покажа. Така, макро съм го. Пак за 30 секунди, няма смисъл повече, тъй като вече става по-остър и по-остър. Така равномерно е по-добре. Всяко минаване става все по-остър и по-остър. Това видим сега направо след така. Още малко ще стигнем на тотално бърсане, може би без колана. Сега на Grid 8000. Даже да пише тук. Тук. Може, не знам дали ще може да се достигне вече перфектно освърта при положението самата обмана е. Който вече за домашни нужди може да излишам, но ако искате имате нож, ще да режи перфектно. Магазин за лед. Мисля, че добре се справя.